Когато получим при нас един турбокомпресор, имат някакви съмнения хората за него, да го огледаме, да видим как е на луфтове. И веднага следва първия въпрос, който винаги задаваме: какво се случи с автомобила и защо сте решили, че проблемът е в турбокомпресора? След като получим съответния отговор, се налага съответно дефектация или проблема идва от някъде от друго место. Дефектацията на турбокомпресора е много важно нещо, защото от това как ще бъде разглобен зависи и това после каква цена ще постигнем при правенето на този турбокомпресор. Съответно, след като го разглобим, виждаме къде е повредата, установяваме съответно кои части са запорирани и те се подменят с нови, след което турбокомпресора, съответно тези части след поставянето минават през машина за баланс и машина за настройване на... В случая при този турбокомпресор се настройва само клапана, който управлява уестгейта. При турбините с геометрия, там вече има друга машина, на която се настройва съответно минималния флоу за този турбокомпресор и максималния, който вече гарантира нормалната работа на турбокомпресор, когато се постави върху автомобила.